Специалния следобед. Добре, те тук... Здравейте! Аз тук ни задача... Здравейте на всички! Това е вторият епизод на Клашен Клан. Нещо тук с 2-3 задачи, въобще не ми и Наско не мога да ги реши, аз не мога да ги реши и така. Ще видя Дойнова, ако може да ми ги реши, ако не ги е забравила и така. Дайте, чао. Те си звънял ли си на баба ти, мамо? Не, нали? Няма да говоря, извинявам. Здравейте! Това е нашия втори епизод. Армията е почти готова. Ще трябва да направим нещо с... Имам 85 кристала. Това е супер. Вече имам 90 кристала. Това е супер. Скоро стигаме към 100. Това е супер, като стигна към 100. Много е готино, като стигнем към 100. Като стигнах към 100. Вижте, имам достатъчно еликсир. И ще направя за сега лек стоп. Чакайте. Лабораторията не е максната и не са за 4-ти левел, а за 3-ти. Вижте, ще е готова армията. Но вижте с какво ме нападат. Това какво е? Не знам какво. Вижте с какво ме нападат. Да, ми дори ли. И това не е толкова смут. Вижте го, не е толкова смут. Не е толкова много смут. Някъде има нещо. Това да се... Доста неща, като великаните му. Тук има отделни две звезди. Отделни две звезди. Благодаря Кинга. Е давал смут арсийски. Накрая умрял. Арсийски. Имат ли една звезда и две телизма? И една звезда с телизма. Точно две звезди са не взема. Точно две звезди. Точно звезда. И се убият толкова. Вика Барбери Кинга.
Пеленат. Пеленат. Виждане за втория епизод. Не, първо ще нападна. Не да видим за втория епизод. Този е твърде силен. Това е някой за 10 толкова. Този има много. Трябва да ми някой с много пари. Елексир. Този какъв е? Този поне. Ето тук ще почна бъдените да отходите. Тонха. После арците да останете елексира. Но по-важно ми е пари. И двете са ми важни. Не е добре да се пробите. База с толкова отвън. Може да вземат едно да вземат много лесно. И сега ще падаме. Този на това тук. Ще почна бърбеето за. Добре да не трябва да постигнете открито място, което не може да го прибият никой. Още живее! И ще умря! Убия се цяло в колата! Аз съм доволен с тази армия да взема толкова. Но следващата ми армия ще е друга. Армия ще си е друга. Ще е друга. Зелената петка става. Сега ще го пусна. Да имам къде за другото. Но нямам. Това му къстава ми трябва. Ето следващата армия. След много да говоря. Ако искате да говоря, напишете. Ако сте гледали клипа на Готика, напишете. Аз от него заребих да правя клипове на Косин Кламс днес. Това е супер. Името ми е Теди Атанасов. Може би някои не ме познават като брат ми Сеси и от класа му и други. Това е много добре да ме познават. И вие сте според клипа. Ако този клип стигне 100 лайка, он не е стигнал 100 лайка, или искаме двете да стигнат 100 лайка, или поне и едното да стигне 100 лайка. И стоп на клипа. И сега ще го спра клипа. И сега ще спра клипа.
ще спръкай сега.